Стояне, добър ден. Ало. Да? Добро утро. Значи пак се обаждам и телефон 49. Телефон ми кажете. 60 14 50. Така? Оправи шибания интернет, човек. Брат, писай ми да ме търся, разбираш. Да писай ми, разбираш. Какъв е проблема в момента? Сега показва грешка. Ало, каква грешка е дава? Може да бъде цял номер на грешката? 678. Добре, ще зачуя за проблема, ще го имам предвид. Кога? Ами възможно не е скоро, не мога да ви кажа в момента. Ама ти винаги те ми казваш, човек, възможно най-скоро, оставете ма един-два дена без интернет, 1000 пъти съм ви казал, че дума и ще ме намеря един се и ще го урутам, разбираш. Вчера съм сплатил интернета, ще ви иба майката и копелета, иба и го правя, че почва да полудяваме. Направо идвам и ще ме избия тук път наистина. Направо вече нямам нерви, разбираш. Нямам нерви. Само пари искат майка ми да иба. Вчера платих, днеска пак нямам интернет. Вчера ми го пуснах за 2 часа, днеска пак нямам интернет. Идва да прави всичко, ма интересува, не се обяснявай, ще дойде, ще ме убия, майка ми ще иба. Разбираш за което горе. Тапанари смотани. Вие сте олигофрени, разбираш, олигофрени, с вас на глава не може да се излезе. Трябва да дойде някой да ядете бой, разбираш, трябва някой да ви ибе майката и тогава ще дойде ти. Ще се обади и ще ти оправя проблема. Да го се обадиш, да путка моя иба да оправиш проблема, олигофрен. Чуваш който говоря? Добре, само да кажа, че в момента имам връзка до компютъра. Ма интересува, с кой имаш връзка, иба да оправиш проблема, ще ме избия, разбираш. Брашня, направо да карате човек да полудява, разбираш. Идва една да оправя проблема, изпаща групи, назначите с хора, не ме интересува. Тъждува, аз да оправя вашия проблем. Разбираш ли? Тръгвай веднага. Чакам е тук лънка на вратата, дойте да оправите проблем. Не ми да опърне да хуя си да ми казваш, ще се обадя, ще те регистрирам и ще ми оправите проблема. Знаеш какъв проблем ще ми оправиш? Чуваш какво ти казвам? Чакам да лънка на вратата, дойте да оправите проблема. Чуваш ли? Добре. Чуваш какво ти говоря? Разбрах. Защото ако не дойдете до половин час да ми оправите проблема, аз ще дойда след половин час да оправя вашия проблем. Ясно ли? Добре, разбрах. Айде, чакам. Добре, до чуване.